Аз съм Шаро Хекс и както виждате днес се завръщаме в God Simulator. По-различното днес обаче е, че нашата коза е космическа. Както виждате имаме за цел да поправим вратата и ще ни трябват 100 долара. Така, ще трябва да поговоря с този пич май преди това. Did you agree to help me? My memory has been bad ever since, браво. You crashed your spaceship into my office. Ами ето това. That's great news! And what a lovely voice you've got. Oh. Anyways, да видим. Добре. Каш. Оле-ле, аз губих. Уу! За неговото убийство събрахме 100 долара! Йей! Следващото нещо, което трябва да поправим е станцията за групово финансиране и ще ни трябват 580 долара. Освен това, може би сте забелязали, че аз съм божествена козичка. Мога да активирам суперсилата си, когато цъкна R бутона и падам бавничко, понеже съм пратеник от Господ. Хора, време е да изкачим Бурдж Халифа. Така, let's go! Тави нагоре! Тави нагоре! Тави нагоре! Тави! Не! Не! Свършиха ми сиричките. Така. С тези кредитове има пари. Трябва да ги щупя и да взема. Оу е, мъни, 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 мъни. Чупим, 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 крадем. И останаха 22 долара. Еми, я да ви ме. Сега тук. Какво криете? Отворете, отворете кутиката. Искам да знам. Моля ви се. Дайте ми парите. Добре, явно тези кутики няма пари. Ами да видим тук. Оле-ле! Не! Не, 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 ще паднат хората. Оле-ле, боже. Ау, край. Ау, KO! И събрахме парите даже и гледайте колко много събрах за следващата мисия. Така, ето, че оправихме офисът. Всичко в момента работи вътре има... Какво това, бе? Пари ли вътре има, бе? Леле, мале. Ау, работничка. Ууу, колко ще ми платиш, ако те мина, а? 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 Това е най-дебилното нещо, което съм правил в живота си. Вау! Тази жена ще я взема да я вода на екскурзия с мен на Хавай. Спри да пищиш, бе! Моя си! Тай парите, бе! Мъжете няма, няма. Ще дискриминирам. Само жени. Мъже няма да пипам. Те са богове. Ева тук. Давай ти. Айде бе. Бум. Хедшот. Хора, не знам дали вие си мислите също, но аз си го мисля. И готово. Оправихме и следващото нещо. Цялата колония. Вау. Браво, браво. Направих нещо без да знам какво правя. Супер. Отворете ми! Оле-ле. Оле-ле, главата ми! Край! Оооо... Добре дошли! Аз съм наистина... Космическа коза! О, да! Мечтата ми се сбъдна! Уху! Добре, сега избивам на свобода, без да ми пука. Всички долу, всички. Дай парите, бе! Оле-ле! Тази пуста много плюс... А, то съм минал мисията. О, да, браво. Сега, shake downs. Ами, окей. Оле-ле! Ще си скъсам езика! Дебит! Оле-ле! Не! Ха-ха-ха! Браво! Ама аз съм имал много дълъг език, бе. Разбирам защо жените толкова го обичат. Последен човек! Къде се криеш? Господин Паричко. Я да видим. О, ето там! Леле-мале! Какво се опитваш да направиш, бе, жено? Чакай да ти избавя от мъките ти. Бръм! И готово! Я да видим какво се крие отвън. О, друже, хелло! Леле, прескочихте! Мале тая гравитация! Бум! О, леле! Тука ме е блъсна тока, ама много яко. О! О, искам такъв! Искам такъв! Чакай! Батко! Изчакай ме, моля ти се! Искам, искам ясно торче. Спринт! Чакай, чакай, ще те настигна, обещавам. Стой, стой! Абе, я го разкарал тука, това грозно нещо. Я го разкарал. Разкарай се и ти самия. Ай, гадина мръсна. О, хора с пари. О, дай ми парите. Давай.
Давай, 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 аз живея за парите, брат. Не го ли знаеш това? О, гейзери! Гейзери! Уху! Лети, лети, дива коза в космоса! О, да! Ма моля ви се. Леле, ма той скача, аз ще моля скача толкова. Така, сега. Започваме мисия да откраднем такъв мотор. Стой сега, бързо. Просто трябва да го пресреща от някъде. Но картата ми харесва. Не знам дали на вас ви харесва, но според мен е уникална. Доста голяма е, плюс че има неща, които да се правят, има мисии, има глупости. О, има и хора с пари. Така, give me your money. А така, дай тук. Дай, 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 дай. Боц, боц, боц. Ей, не мога докато съм във водата. О, сега знаете ли, че докато излезе от водата ще се видя във взор. Ето, тук ще успея да изляза. Кацам. Ходя, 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 тичам, защото съм бог. А така, браво. Стана супер. Искам да го подкарам. Моля. Моля, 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 моля. Как да се кача на него? О, демит. О, демит, какво стана? Стой. Не, какво активирам аз? Боже, защо съм толкова разрушителна коза? Има някакъв бавен кадър, който е разрушителен. Аз съм весела коза, с език извън уста и пилея своята душа тук в космоса. Я да видим какво криете тук. О, пари! О, пари! О, благодаря! Ами това, ако го щупа, леле! Какво ударих аз, бе? Аз да не ударих джакпота, бе. Я, да включим пак този откачен мод. Дуф! Леле, разбих си главата, не ми даде абсолютно нищо, но това първото ми даде пари. Ооо, я искам да се кача тук. Давай нагоре, давай! Естествено, качваме се по същия начин, как ти преди. Тук има още една стълба. Я да видим. Другият път може да се пусне с джетпак, а не с тази божествена козичка. Хайде, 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 хайде. Ооо. А това защо е в червено? Как да го активирам, за да не е? Това може ли да се активира по някакъв начин? Ми, ако донеса ето такова, само че трябва да видя откъде мога да го взема и... Аха! Ето така, леле! Къде ме прати? Не! Това нещо е дяволско! А, идвам на тебе! А така, идвам, идвам, айде. Ще си правим кафенце. А така. Защо умря, бе, човек? О, ти парти! Получих много пари за ти партито. Но все още ми трябва още. Добре хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да бъдете долу в описанието и мрежите. Бай-бай!